Казват, че ако слушате класическа музика, докато сте бременна, особено Моцарт или Вивалди, бебето ви ще бъде с интелектуални способности, значително над средните. Без значение дали вярвате или не на подобни твърдения, трябва да признаем, че интересът към изкуствата се приучава и то от най-ранна детска възраст. И по този повод сега ще ви разкажем за една инициатива и една театрална премиера, които задават въпроси. Колко голям трябва да си преди да се докоснеш до изкуството? Дали изкуството е част от възпитанието и отглеждането на едно дете? И колко големи са всъщност големите? От 18 януари тази година Софийската опера и балет започна организирането на концерти за бебета. Столичен куклен театър пък в началото на март имаше премиера на своята бебешка пиеса за деца на 2 и 3 години. В студиото ни са майките на тези две събития, Юлия Кръстева и Елза Лалева. Добре дошли в студиото на Неделя по 3. Много ми е приятно. 1 юни, хубав празник на детето. Първо, да започнем от там. Наистина ли, докато е бременна жената и ако слуша музика, детето ще има по-голями интелектуални способности? Нашата програма, която стартира наистина от 18 януари, обхваща точно тази възраст от бремена, т.е. от ембрионалната възраст на детето до 3 години. Това е първият ни клон на детската програма. И вече след толкова спектакли, близо 80 от януари до сега, вчера беше последният спектакъл де-факто за сезона, мога да кажа, че наистина наблюдаваме дори в малките деца, които са от година и нещо, две вече свикват, защото стана така, че те са почти абонирани. И идват всяка седмица, събота, неделя, поне един път седмично, особено и родителите с тях, и вече виждаме как децата свикват с тази атмосфера и с самите звуци. Имахме различни случаи. Едно дете беше на година и половина момченце, така с папионка, нали, облечено за неговата възраст малко сако. И в един момент, когато засвирихме точно Папагено, първата ария, детето легна по гръб. И не иска повече майката да се опита, по никакъв начин не става. И след това тя обясни, че де-факто детето е още когато е била бременна и е приспивано с Моцарт. То успя да различи Моцарт от другите ни музикални номера, тъй като нашата програма е изградена на две части. Първата ни част обхваща детски песни, които са наистина и от нашето детство и от сега, от времето на сегашните деца, с аранжимент с малък оркестър и с пеене. И втората част вече имаме много малки откъси от класически произведения. Включваме и от Моцарт, както и от български композитори. И затова казвам, че това дете успя да различи именно тези звуци и край. Това е като на Павлов в учение. Колко са дълги тези спектакли? Защото вниманието на едно малко дете трудно може да бъде задържано за дълго време. Около 45 до 50 минути ни са тези спектакли. Говорим, иначе детските не са горе-долу, докато час, другата ни програма. Пълен ли е салона в опера? Да, абсолютно винаги. И постоянно имаме желаещи, които не можем да приемем, тъй като поради спецификата все пак е сравнително малко помещението до 35 възрастни и горе-долу до 30 деца. Все пак разсъждаваме, че детето изведнъж е извадено от семейната среда. За него това е среща с други. Те са в различна възраст. Има и двумесечно. Това беше най-малкият ни посетител. До 3 години имаме някой път и батковци и каки, които идват. И затова казвам, че за тях това е все пак като един стрес за детето, докато първо виждаш как се оглежда, после когато чуе инструментите, виждаш очичките, които са вперени, не мърда на никъде. Това, което го описват точно в литературата. Госпожо Лалева, според вас, в каква възраст на детето трябва да започнат родителите да посещават заедно с децата си такива представления, музикални или театрални, без значение, за да се възпита у едно дете за по-дълго време или за цял живот вкус към изкуството? Малкото дете, независимо от това колко е малко, за него света е хаос от бебето и вече по-нататък. Когато то влезе на едно представление музикално, на концерт, на театрално представление като нашето, почва този хаос да му се подрежда и то вижда премислени неща на сцената. Вижда осветление, ритъм, хора по особен начин облечени, някакви звуци, някакви вибрации. И всъщност това изграждане на отношение към хармоничното, което е всъщност изкуството, още от много малко може да бъде изградено. Ние също
Вкарваме деца някъде от година и половина нататък и те по различен начин реагират. Само да кажа, че представлението е бебешка пиеса, но не е точно за бебета. Всъщност. На каква възраст са най-малките ви зрители? Гледаме над една година вече и те схващат различни неща. Различни неща се докосват. То е направено специално за деца. Не е просто музика или просто театър. То е консултирано с психологи, с актьорите. Много дълго, съзнателно копахме тая леха, за да може да се получи това докосване и да ние да го усетим. И затова са различни представленията. За кукления театър ми е малко по-ясно, защото там могат да се приспособят различните представления спрямо възрастта на децата. Добре, обаче Моцарт винаги е само Моцарт и произведенията на Моцарт винаги са едни и същи. Как така ги адаптирате? Правите ли нещо по-специално за това, че те са за бебета и за деца? Да, разбира се. Аз затова казах, че в бебешката музика имаме още по-малко. Значи адаптацията е съвсем съобразена. Какво променяте в инструментите нещо? Инструментите първо е много малък оркестърът. Ние започнахме с цигулка, виолончело, пиано, тромпет и ударни. Сега сме в по-малък състав с цигулка, тромпет, ударни и пиано. Тъй като имаме такава песен, която се демонстрира всеки инструмент. Първо показваме с ръце как се свири. И пак казвам, когато са над година и нещо, те с ръчичките демонстрират това нещо. По-малките чуват звуците. Разбира се, тромпета, който е сравнително с по-режен звук, затова е винаги с червен нос, както казваме, с една сурдинка, за да може да се омекоти звука. При всички случаи се стремим много ясно, естествено да бъдем, именно да избегнем този стрес на детето. Затова и казах, че ние го изваждаме от семейната среда, затова гримът примерно е много по-лек от театралния грим. Нямаме това театрално осветление, специално за бебешката музика говоря. Звука е туширан. Някои от класическите произведения са с този лек аранжимент от инструментите, някои е само с пиано и цигулка, някои само с пиано. Именно за да има различна конфигурация и различна вибрация на звука. Как това се отнасят музикантите, които са на сцената, към този свой ангажимент? Мен ми се струва, че би могло да бъде леко дразнещо, докато свириш, ако някакви деца се разплачат. Не, напротив, децата, значи най-различни са реакциите, които пълзят, много от тях допълзяват, изправят се по пултовете, дърпат ноти на музиканти, имаме където удрят клавиша на пианиста. Тоест, виждаме реакцията на децата, които им е интересно, защото първият е момент, докато свикнат с тази среда, която изведнъж ги заобикаля, първо са други нови деца. Това са минимум над 15-20 деца, които виждаш нови физиономии, освен на мама и на татко. Имат, ние сме ги настанили, всеки свободно да си избере. Има столчета, има и възглавници, така че както си изберат. Имат играчки. Също така раздаваме дрънкалка по време на спектакъл, да могат да, нали, да имат занимание, защото тези дрънкалки някой път участват в нашите песни, които сме избрали и в нашите откази. И това казвам, някой по-бързо върви, някой по-малко ползи, но абсолютно винаги и самите артисти се раздават с огромна любов, защото това е, как да кажа, едно благословено творчество. Просто самият досег с децата, той зарежда по друг начин. И ако ти не се раздадеш и не потънеш в техния свят, нищо не се получава. Просто няма го синхрона, няма това взаимодействие. Това и при нас е така. И при нас децата искат да пипнат куклите, искат да ги гушкат, искат да участват в историята. И ние сме, така сме разположили нещата, че този разказ да не прекъсва, само за малко всъщност да прекъсне, после да продължи и вече да има някаква обратна връзка. И много им е приятно. Всяко представление е различно. Те превземат сцената. При нас се играе с едни специални възглавници. Та е една сценография, която като голяма играчка, сценографията на Стефка Кювлиева, музиката на Кристиян Бояджиев. И всъщност много се разчита и на музиката. Ето тук съм ви донесла един флаер. Това е всъщност може да се приеме като метафора на нашето отношение към представление за много малки деца. Детето е една малка какавида, една
едно такова малко същество, което ще му поникнат крилца, ще се оформи като личност и важното е сериозното отношение и отношението неформалното, да. Т.е. неформалното отношение към изкуството за най-малките. А какво трябва да направи един родител, тръгвайки си с детето от операта или от театъра, за да да не заглъхне това чувство и това възприятие, което детето е току-що е видяло, т.е. да остане у него по-дълго, да го заведе пак много скоро след това ли или какво? Какво родителя... трябва да стане вкъщи след като си тръгнат родителите? Родителят трябва да е културен човек и да се изгражда и той, и да има порив, да има импулс, и той да слуша музика, и той да говори с детето си за това, което е видяло, и по-често да става. Така че нещата са в ръцете на родителя. Да, но общо взето, след като се заразят, мога да кажа така, едно постоянство се изгражда и в родителите, и в децата. Даже много пъти от по-големите пристигат вече и в другата детска програма и както казват родителите, от сутринта ме събужда рано, кога ще отидем в операта, в случая или на открито, както сега ще направим спектаклите. Така че това наистина зависи много от семейната среда и всъщност нашите усилия без семейството няма да имат този резултат. Понеже трябва да свършваме, в заключение с по едно изречение да ми кажете какво ново за бебета и малки деца ще се подготвя в куклени театър и в операта. В операта за бебетата сме от новия сезон. Ще стартираме от септември месец. Вчера приключихме за този сезон. За малко по-големите ще ги очакваме в парка на Военната академия на открито. Всяка събота и неделя от 5 юли цялата ни детска програма е изнесена на открито. За днеска имат изненада малчуганите, по случай техния празник. Първата беше на Мечопух. И в 4 часа, които деца много обичат балета, могат да дойдат с родителите си. 20% ползват всички възрастни за билети. Това е от наша страна. За новия сезон вече ще обявим новите ни заглавия. Есента. Да. Аз пък ще кажа нещо в перспектива. Да. Един много интересен, голям фестивал правим на столичен куклен театър, който се казва Панаир на куклите в най-различни жанрове. И уличен театър, и за възрастни, и за средна възраст. Но там ще има цял импулс, само бебешки спектакли. Ще има бебешки спектакли от Любляна, от Германия, нашите, един, който е от Смоленския театър. Така че водете си бебетата и свиквайте да влизат децата в театъра. Това е бъдещата публика. Прекрасен финал на нашия разговор. И не само, трябва да изградим и в тях вкус и да могат наистина направят правилно избора. Да. Аз ви предлагам да останете още малко с мен в студиото, защото ще видим едно страхотно изпълнение на сладурите от група Мечопух.